Сигурно си мислите, че мъжете няма как да са с нови прически и да са атрактивни през лятото. Но в следващите минути ще ви покажем колко много грешите. Лято е и е време за нещо щуро, но не само дамите могат да си позволят интересни прически. Днес ще покажем нещо много интересно. Искам първо да те попитам, преди да започна да ти правят много интересна, толкова не знам прическа ли е или е творчество върху главата ти, да те питам, знаеш ли какво ще се случва днес и имаш ли смелост да се довериш на коафьора? Точно днеска знам какво се случва, повечето пъти не знам. И при него се поистривам вече почти 2 години, така че му имам пълното доверие. Всъщност днес какво ще правим? Днес ще ми прави някакво лице на Джими Хендрикс, ще видим как се получи, със сигурност ще е яко. А когато си идвал без да знаеш какво ще се случва, имало ли е път, когато си тръгвал разочарован? Не, и не мисля, че някой си е тръгвал до сега. Поне от моите познати, които са идвали. Идваш, казваш искам нещо щуро или искам нещо семпл, оставяш се и си тръгваш без да знаеш какво и го виждаш на финала, така ли е? Някои пъти аз също имам идея, примерно съм му пратил някаква картинка от преди това. Обаче няма нещо, което да не може да направи, това е готино. Най-важното е, че днес си на 100% се доверяваш на човека и започваме, нали така? Абсолютно. Разбрахме, че днес ще правим лице, което за мен е сравнително нещо по-трудно, защото за първ път се сблъсквам с твоята работа. Сигурна съм, че има и къде по-сложни неща. По степен на трудност това лице за теб горе-долу средно, трудно или? На мен всички неща са ми трудни, но точно това ми доставя удоволствие в работата. Аз не съм фен да правя нещо елементарно, но обичам да повтарям прически. Гледам да са по-креативни, всеки път нещо различно да правя. Ти си всъщност творец, художник. Коафьор е нещо. В момента всъщност гледаш рисунката, която трябва да претвориш върху... Да, тъй като не мога да помня със сигурност всяко лице, всяка една отличителна част от лицето и заради това си помагам. Това е най-интересната част според мен от твоята работа, защото идвайки при теб, очаквах, че ще заваря някакъв шаблон, нещо, което ще ти помогне да направиш рисунката 1:1, но виждам, че не е така. Не. Работа с очи и с ръката. И от това ми помага. Не използвам шаблони. Когато правя някакви лица познати използвам, иначе понякога просто си импровизирам и си измислям аз самия дизайн. Кой те е учил? Къде се научи? Сам съм се научил. Сам? Майка ми е фризьорка, имаше машинки, т.е. тя все още има. И ги взимах тайно и постригвах половината училище, в което учих. Кога горе-долу наистина успя за себе си да кажеш, че наистина си надобрял и да няма отговор не, когато някой те попита може ли да се направи нещо? Не знам, може и така от 6-7 години вече правя по-сериозни неща, портрети, ги правя без кой знае какво усилие. А има ли наистина човек да дойде, просто да го върнеш и да кажеш не, това не може да стане? Не. Наистина ли? Да. Още взето единствено ти трябва материал, да има достатъчно коса, да ти се довери. Повечето хора, които идват тук, които не идват за първи път, дори тези, които идват за първи път, идват без идея, просто платно и ми се оставят, тъй като са виждали нещата, които правя. Да, и... Всъщност хората, които излизат от тук, са твоята реклама, защото... Естествено, да. Със сигурност хващат око на улицата веднага. Казваш, че ти се доверяват. Със сигурност идват и хора с картинка, снимка или нещо конкретно, което го искат 1:1. Няма никакъв проблем. По-лесно ли ти е така или... Нещата, които са на картинка, ги правя за не повече от 10 минути. Включително това вече работим 2-3 минути, е почти готово. По-лесно е с картинка, да, когато импровизирам и реша самата прическа да е симетрична, там трябва много да внимавам с детайлите и е доста по-сложно. А какво горе-долу? Има ли мода в този тип постригване горе-долу или все пак имаме един вариант, когато имаме картинка, друг път, когато имаме само разни фигури? Колкото и нескромно да звуча, аз я създавам модата.
специално в рисуването в България. Аз се съобразявам с това как изглежда човека, с какво се занимава естествено и не може всеки Човек, да си... който работи в офис, няма да му направиш нещо. Да. Кой знае колко нестандартно. А горе-долу според теб, понеже и доста момчета по-малки си молят майките си да ги доведат при теб, за дечица по-за малки, препоръчваш ли все пак? О, да, има невероятни прически, просто трябва да се върнете някой път да видите. И с кой е най-малкият ти клиент? Горе-долу колко е бил голям? Ами, годинка. Ти сериозно ли? Да. На годинка? Да, чакам ги само да пораснат малко, за да могат да не седят като пияни на столчето и ги почвам. Всъщност това е решение на майка им в този момент, но със сигурност детето им изглежда страшно атрактивно. Кажи ми само горе-долу, тъй като ние дойдохме и видяхме модела готов. Трябва ли някаква подготовка и колко трябва да е дълга косата? Косата трябва да е втори номер за хората, които не разбират толкова много от фризьорство. Нормална е тази дължина, идеална. Прическата горе-долу седи около 2 седмици, зависи, има различни техники, съм си измислил. Може прическата да седи просто няколко дни, ако човек иска за момента просто да е атрактивен. Всъщност, ако искаме по-кратко да седи... Ако искаме по-кратко да седи, на по-къса коса се прави. След което се почиста, просто изчаква се някакво време и минаваш... Ако искаме да отидем на парти, да ни забележат, но после не може да се върнем в офиса тук така, има начин. Има, да, няма никакъв проблем. Идва, правилно прическата, после идва, пак и го обръсвам гол глава и готово. Всъщност може да си прекараме морето атрактивно изглеждащо и след това да се върнем. Даже на морето е още по-лесно, защото от водата косата расте доста по-бързо. А всъщност в момента, в който израсне косата с тази картинка на нея, сигурно седи релефно. Затова трябва да се почисти или може да се направи нова рисунка, трябва да минат около 7 дни горе-долу, за да израсне добре същата косата. може ли да се върне стария вид? Абсолютно няма никакъв проблем. Даже може да стане по-добър. И по-хубава. Естествено. Просто може в последствие да се добавят някакви елементи, които... Преди това ги е нямало. Да. А добре, тъй като все пак ти си точно самия казваш като бяло платно, ти си наистина творец, който твори, на всеки му се случва да сбърка. Как се поправи нещо сбъркано на коса? Значи тук не се поправя, тъй като тук отнемаш, не е като при художниците, които на бяло платно рисуват. Тук е от черно правиш всичко бяло, т.е. отнемеш ли коса там, където не трябва, просто няма връщане. Какво се прави в този случай? В този случай се импровизира и... Сменяш първоначалния план? Не сменяш първоначалния план, просто вътрешно знаеш, че не си се справил, на всеки се случва, не мога да кажа, че не ми се е случвало. Но така или иначе в повечето случаи, когато работя и правя нещо интересно, винаги са клиенти да са доволни, защото не очакват да видят това, което виждат в огледалото, така че общо взето не е толкова зле да сбъркаш. Всъщност ти твориш нещо, което се вижда на финала, така реакцията на твоите клиенти, как можеш да я определиш, когато се видят на финала? Ами, моето заплащане е всъщност реакцията на клиентите. Това е нещо, което ме кара да работя повече и да Личи си, че да се обичаш радвам на това, което правя. Ние сме почти готови. Става и бързо, горе-долу колко отнема, колко може да отнеме, даже в случая не говорим за това, но от най-простите до най-сложните. За портретите отделям към 10 минути, импровизациите 5 минути, 6 минути, нещо. Да, прическа става до 15 минути максимум, да. Ако ти искаш да направиш нещо подобно на твоята глава, има ли на кой да се довериш? Просто ми трябва още едно огледало. Сам можеш ли? Мога, да. Това е вече висша степен, тъй като според мен, съдейки, че работиш задната част на главата. Просто работиш огледално с огледала и се получават нещата. Нали не е лесно, естествено не ми отнема 5 минути, е доста повече. Но съм пробвал и се е получавал. Не знам дали ще мога да направя толкова сложно нещо. Но все пак можеш да направиш на себе си. Да. Кажи ми само, кое е така най-сложното нещо, което си правил, с което най-много се гордееш? Азис е най-сложното нещо, което съм правил, просто едва го направих. Иначе не се гордея
В смисъл, гордея се с всичко, което правя. Какво имаш предвид по тазис? Правих, както Джими Хенрикс в момента, така правих на едно момче азис на главата. Искала е азис на главата. Да, Имаш всякакви клиенти явно. имам всякакви, да. Добре, отказваш ли някой път само просто защото наистина не е по твоя вкус нещо? Ама няма не по моя вкус. Клиентът е прав. Аз обичам това, което правя и това, което ще изобраза на глава, не го нося аз, така че мен не ме касае и не е важно дали аз го харесвам. Важното е клиента да се хареса. За мен това е най-важно. И аз нямам никакъв проблем, всеки е свободен да прави каквото иска с себе си. А не мога да не те попитам, тъй като сега се вижда много ясно разликата и контраста. На руса коса как седят нещата? По-малко ли се вижда, по-трудно ли е? Не мога да разбера защо на руса коса седи доста по-дълго и се вижда доста повече. Аз си мислех точно обратно. Да, и аз си мислех преди да пробвам и сега по баловете дойде бялорус клиент с бялоруса коса, албинос и месец по-късно му седи прическата идеално. Аз не му давах повече от 5-6 дни. Тоест направихме буквално преди бала, за да може да му издържи, тя все още му седи добре. Има ли някой, който иска да има образа на гаджето си на главата си? Да, има. Сега по баловете беше пълно. Аз го попитах почти на шега, обаче се оказва, че... Не, има всякакви нестандартни прически, така че особено по празници. Ние за това днес сме тук, за да дадем идея кой как, ето все пак ваканцията наближава, всеки за лятото може такъв вид да му придадеш, че наистина всеки да се обръща зад него, защото по принцип... Значи за това нещо няма възраст, майка ми е на 61 и се рисува също. Ето, един хубав въпрос. Момичета, които са с къси коси или както сега е модерно, една част от косата да я няма тази около ушите, момичета идват ли всъщност, които искат да имат разни форми по... И сигурно аз съм първия, който почна да бръсне момичета в София, да кажем. Предполагам, че момичета искат по-различни форми на главата си, нали? Значи имам момичета, които си правят брутални неща, пистолети и така нататък. Но всъщност, като се позамислиш, момиче, за да е с толкова къса коса или нещо избръснато по главата си, и тя е нестандартна, но все пак като цяло предполагам, че искат малко по-различни неща. Надали ще сложат Бойко Борисов, примерно, на главата си. Момичета си правят по-нежни неща, буквички, цветя, някои си правят и по-сериозни неща. Аз съм готов с лицето. Вече сме готови. Ти каза, че си се доверил на 100%. Аз лично видях как изглеждаш отзад и наистина много ми харесва. Предполагам, че си нетърпелив да се видиш. Да, оправя. Оставяме те да се видиш. Мисля, че е почти едно към това, което гледахме от телефона и предполагам, че си доволен. Абсолютно да. Аз винаги съм изненадан между другото. Колкото и пъти да съм се постригал при него, винаги има някакъв елемент на изненадане. Този път не прави изключение. Абсолютно да. На финала на Така го правят жените ни очакват още предложения за свежи летни коктейли, както и рубриката Направи си сам. От нея днес ще се научим как се правят цветя от плат и ципове. Останете с нас!